Ето това са нашите работници, така. Да, снимай ги добре. Снимай, иди ту снимай, иди ту. Папа! Папа! Снимай ли? Дай на Джан да говори, дай на Джан да говори. Нагори. Кога говоря? Да, кайвено, днеска неделя. Нашия попкап. Да, тук имаме един началник, Бочко, на Туркет Бродурджия, специално с Бродурджия. Да. Тук имаме още един майстор, Иван Стоянов, и той е специално с малък Бродурджия. И наше ново допълнение, Иван Немия. Папа! Да. За сега почивка. Няма почивка, ти имаш такова. Не, имаме след рекламите пак, след рекламите. Айде, след рекламите. То ми е... Коли. Бабовката, за женския. След рекламите.